Брати и сестри, здравейте и добре дошли на нашите вечерни молитви с размишление за днес, петък, 3 декември. Продължаваме с 29 стих на 17 глава на Деяния на апостолите до самия край на тази 17 глава. И така, като сме Божий род, не бива да мислим, че божеството е подобно на злато или на сребро или на камък, изработено с човешко изкуство и по човешки замисъл. А Бог, без да държи сметка за времената на невежеството, сега заповядва на всички човеци навсякъде да се покаят. Защото е назначил ден, когато ще съди света справедливо чрез човека, когото е определил, за което и е дал уверение на всички, като го е възкресил от мъртвите. А като чуха за възкресението на мъртвите, едни се подиграваха, други казваха: за този предмет пак ще те слушаме. И така Павел си излезе измежду тях. А някои мъже се присъединиха към него и повярваха, между които беше Дионисий Ареопагит и една жена на име Дамар и други с тях. До този момент Павел казва малко, което би било неудобно за неговата публика – философски любопитни жители на Атина. С последната част от речта обаче Павел преминава към елементи от Евангелието, с които публиката му няма да е съгласна. Стих 30 започва с обявяването, че Бог преди това е пренебрегнал човешкото невежество – припомняйки за непознатия Бог в началото на речта, като се има предвид предходните елементи на речта, това невежество изглежда се фокусира върху езичниците и тяхното идолопоклонство. Това не е безпрецедентен ход, тъй като Лука също характеризира като невежество действията на иерусалимските евреи срещу Исус. Неотложността. На сегашното време Павел показва с сега, което бележи призива за покаяние. С други думи, нещо се е променило в човешката ситуация сега. Нещо, което разказа на Лука вече е идентифицирал като действие на Бога в Исус Христос, въпреки че събралите се атиняни едва ли могат да разберат, тъй като не са получили никаква основа за това разбиране. На всички хора навсякъде е заповядано да се покаят. Ефективният език тук излича многобройните препратки към всички в предходния раздел на речта. Богът, който е създал света и всичко, самия той дава на всички смъртни животи, дишани и всички неща. Панта, панта, паси. От един прародител той направи всички, пан, гръцката дума, всички народи да населят цялата земя, пантос. Единството на човечеството се състои не само в неговия общ създател и общ прародител, но и в общата му нужда от покаяние. Стих 31 поставя фокус върху неотложността на призива за покаяние. Бог ще съди света чрез човек, когото е назначил. Само тук факта на Исус идва в речта и никакво име не го идентифицира. Фокуса продължава да бъде върху Божиите действия. Както Бог е създал, така Той ще съди. Последната стъпка в тази реч идва с въвеждането на езика на възкресението. За разлика от предишните такива, в които възкресението доказва, че Исус всъщност е Месията на Израил, в тази Възкресението доказва, че Бог ще съди света чрез човека Исус. Общото между двата призива е, че Възкресението служи за утвърждаване на собствения Божи промисъл, независимо дали е промисълът на Месия или промисъла на съда. Нека да се помолим. Святи Господи, благодарим Ти за това, че Ти промисляш за всяко едно нещо в този свят. Благодарим Ти, че Ти в своето всемогъщество и всезнание си предвидил и предузнал всичко. Но Ти благодарим, Господи, че не ни, поне нашето желание и нашите решения, Господи, ги оставяш на нас самите. Не всичко е предначертано, не всичко е преднаписано. Поне от наша гледна точка ние желаем да вярваме, че е по този начин. Но, Господи, Ти си този, който държи всичко в ръката си, и ние сме създадени от Тебе, ние не можем да кажем как да правиш нещата или как от тук нататък те да се случват. Ние знаем, Господи, че Ти си добър и мислиш добри мисли за нас. Това ни е достатъчно. Амин. Благодаря Ви, че и тази вечер бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички нас. Амин.